Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в това ново видео. Днес ще разгледаме тази игра, наречена Endless Frontier. Също така държи да спомена, че това видео е спонсорирано. Така че, ако тази игра ви харесва, тя е безплатна, ще има линк долу в описанието. Може да го цъкнете и да се изтеглите. Но сега ще ви обясня набързо каква е играта, тъй като имах време да я разцъкам. И честно казано, това не е RPG игра. Девелоперите са написали, че това е RPG игра, но това е по-скоро така наречения cookie clicker. Както виждате, тук имаме различни апгрейди. Също така имаме различни юнити, дънжени и всякакви такива неща, които ние може да апгрейдваме. Та това тук е някаква тежка босия и не знае как работи това, просто влизам си в играта и знаеш, бейм, аз съм на 100 левел. Ето така. Та, както виждате, тук имаме различни апгрейди. Имаме Chivalry Knight, имаме High Elf Archer и Elf Archer. Това са нашите три характера, които може да видите ето тук. Е тези пичове и този кон, който препуска напред. Това са нашите противници, които ни е бясно, трябва да приплеснем. И тук имаме разни скилове, както виждате, ако натисна това нещо. Ние имаме някакъв имунитет срещу техните атаки и не могат да ни докоснат. Е така, виждате, удрят ни някакви критикали, но нашият хелмет не мърда. Освен това имаме някакви други чарактери, колкото разбрах. Ето тук, като цъкнем на Buy Unit, виждаме, че има някакви штонговици. Например, ето този Orc Axe Unit, струва 3000 диаманта, което е бая в интерес на истината. Предвид, че аз до сега съм събрал колко 127 диаманта, това си е доста. Това си е доста игра. Но виждате тук, освен нашите трупове, имаме и разни апгрейди. Това би трябвало тук да е финалния бос. Така че ако искам да го съборим, знаете ли какво ще направим? Ще апгрейдам нашия Knight. Ето така, ще го назобаме. Тежко. Виждате, той в момента е левел 120 и би трябвало да пропука тези гадове. Освен това ще направим също с нашите елфни. Ето така, Штоинг. И е време да го припукаме според мен. Освен това забравих да кажа, както виждате, когато припукаме техният лелав кристал, ние минаваме левел напред. А когато те ни убият и припукате този син кристал, който всъщност е нашия, те ни взимат самият левел и ни връщат назад. Та в началото на играта, преди да апгрейдна и да анлокна неща, нашият прогрес беше стъпка напред и две назад, което не е много найс, но затова казвам, че играта е що горе грайндърска. От началото има доста кликовици и виждате тези мобове тук. Това просто е някакъв штоинг тежък. Нека си пуснем този скил или каквото е и да си пуснем тази броня. Та по този начин този пънец тук не мога да оприлича това нито на пън, нито на камък. Каквото и да е, някакъв тежък моб, нека да го приплеснем така. И това би трябвало да е възможно с тази защита. Да, вече е почти готов. И го съборихме, найс! Окей, време е да продължим с следващия чаптър, който е чаптър 101. И виждате, вече имаме различни мобарионета, поне така ми се струва. При малко бяха малко по-различни. Та, те са някакви штонгове с пушкала, тежки пушкала. Ако можех да сложа едни такива двуцепки на моите елфове, знаете ли какъв тежък штунг ще да стане? Просто ще не има тежко приплескване, ето така. Добре, нека се борим с този приятел тук и да продължим към следващото ниво. Като естествено, тук, ако тези са достатъчно силни, мисля, въпреки всичко ще си използвам скила, за да не стане штунг просто. Защото премалко успяха да ми свалят така, доста осезаема част от хелта. Затова, нека да играем сигурно и да използваме този штоинг. Освен това, виждате, тук имаме различни скилове, които ние може да апгрейдваме. Като, например, ето това, Repair Weapons, което не знам как апгрейдваме Repair Weapons, но по-точно не знае какво значи. Но виждате, дигаме им левелите. Тук надолу има разни штоинговици. И това нещо, между другото, Outland Void беше адски ефтино, за това го апгрейднах на левел 3033, просто с два клика, ето така. И естествено имаме някакви други штонгове, имаме Capture the Outland Kraken. Това звучи интересно, нека да го, нека да го штонгнем, ето така. Всъщност, не, аз съм се мамка му. Аз съм грешил през цялото това време. Това са някакви квестове.
Това квестове ли са, what? Добре, тук горе пишеш нещо за квест. Не знам. Това скилове ли са или квестове, не зная. Предполагам са скилове. Но все пак, нека да продължим да припукваме с тези господа. Тук елегантно е така. Щото-то-то-тоинг с нашия комбекон. Виждате го, той е тежко-тежко въоръжен. И освен това, намерих... Ето тази шупия ето тук и ако я цъкнем, мисля, че не беше тук. Мамка му, някъде имаше някакви работи. Мисля, че от ето тук... Nope! Някъде имаше тежки штонгове, които ние може да апгрейдаме. Мисля, че бяха брони. Нека видим къде са те. Защото съм сигурен, че пред малко ги видях. Аха, ето ги. Когато цъкнем тази стрелкичка е тук, излизат книгите с нашите чарактери. Предполагам, това чарактери ли са? Не знам. Това може би са някакви штонгове, които ние вече сме приплеснали или... Не знам ли. Та, тук имаме някакви други артефакт букове. Да, ето това са броните, които си мисля, че трябва да намерим или да закупим. Като цяло не съм много запознат със самите шопове на самата игра. Просто това, което... Започнах да правя още от самото начало е да приплескам тежки моберионета и да прогресирам и да апгрейдам нещата. Буквално да играя тази игра като някакъв куки кликър, което може би е the way to go. Та, тук има някакви други неща, имаме ачивменти, които все още не сме отключили и нещо друго, което... Аха, та тук има класация. Може да видим тук, че някой е... отбелязал резултат от 6,1C. Да, това са парите, както... Wait, момент. Това са много малко пари, смисъл, аз в момента имам 876C. Добре, та отначало започваме с някаква цифричка, когато тя стигне 1000, преминава в примерно 1A. После, ако стигнем 1000A, минава в 1B и така нататък, тези цифрички продължават нагоре, нагоре и нагоре по азбучен ред. И в момента имам 877C, което би трябвало мамкал. Тези пари не ми стигат до никъде. Мислех си, че тук може да приплеснем, може би, някакъв апгрейд на елфнята, но не. И тук може да си продадем юнитите. Това е интересно. Може да си продадем юнитите. Нямам идея. Тук имаме... някакви юнит детайлове. Добре, тази игра е малко така сложна. В смисъл, не съм я разучил както трябва, за да я разцъкам както трябва, но нека приплеснем тези господа тук. Тежко. Само мях на време да си пусна щита, защото иначе ще стане голям штонг и щяхме да се върнем на предното ниво. Но тези два голема тук са наистина тежки. Доста тежки батки са тези. И буквално нямам на къде намърдам. Виждате, тук имаме някакви штонгове. Нека да използваме това, например. Може да го използваме по този начин. Предполагам, можем. Ето така, да използваме всичко от нашия арсенал. Да, това не е много добре. Та дадох си всичките тези пари за неща, които буквално не правят нищо добре. Ако ги цъкнем сега... Nope, still nothing. Добре, това не ме харесва много, но нека продължим да припукваме и да разпукваме глави на тези мускетари. Да, приличат на мускетари, нека да щойнаме така. Бой за вас, време е да припукаме и тези, да отидем до стейдж 112. Тези тук вече са супер лесни, виждате, коня ги уаншотва. Същото става горе-долу и с кристала. Естествено, когато бях на левел 50, всъщност, бях на левел 50 и след това играх до може би левел 60. След това затворих играта, отворих я наново и видях, че съм доста по-напред в самите стейджовици. Бях стигнал стейдж 100. Да, всъщност бях точно на стейдж 100. И тогава реших да пусна това видео и да ви разкажа малко за играта. Самия прогрес е доста странен, не знае защо, когато не играем играта, прогресираме повече, отколкото всъщност играем играта. Странен курк на тази игра. Добре, нека припукаме и тези гълъби, папагали, щонговици, 5 лева. И тези господа, за да приключим левел 113. И това мисля да бъде всичко от този клип, когато припукаме тези господа. Нека си ползваме магията, за да не стане штонг. Това е последния и е време да припукаме
кристала. Yes! Завърхме и това ниво. Но дами и господа, това ще бъде всичко от този спонсориран клип. Ако той ви е харесал, може да приплеснете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате и с вас. Ще се видим следващия път за още много скамазии. Чао!